Уважаеми зрители, уважаеми родители, бъдещи и настоящи, сега в момента сбъдвам една мечта на моето дете, Любомира. Но преди да й дам плика с въпросните билети на Джастин Бибър, да ви кажа, че тя си изпълни обещанието и завърши с пълно 6. И сега отиваме до тях, за да й връча желаната мечта. В случай тя не знае за какво пристигам, но интересно ми е нейната реакция каква ще бъде. Остава още малко, би трябвало вече да е долу. Ето въпросния плик с билетите на Джастин Бибър, моя зет, както тя го нарече. Опа! Така тук, приятели, и сега предстои кулминацията на Люби. Паркираме колата. Къде пристига? Тате, влез в колата. Всичко си хубава. Така. Да си нямаше. Здравей. Така. Целувки. Имаш писмо. Отвори го бавно. От твоя таен обожател. Не знам кой е. Получи го, не знам кой е. Той просто искам да видиш това писмото. Бибъра. Що е ли? Да. Защото няма да плачеш. Харесва малко с теб. Моля ли си? Бибър, чакаме те, да знаеш. Ето. И по радиото пускат песента. Да? Аре, Бибър, там сме!